помните от България! На този чаршав има, ама един куп, та такава енергия, та такава енергия, такава енергия, такава енергия. Каква е тази енергия? Някой да ми го обясни. Пенсията ми е 200 лева, а тока ми е 183 лева. И как се живее така? Ми ние живеем с 300 лева на детето, инвалидните пари, и аз 140 от безработица. Сега трябва да гладуваме ли, за да ги платим тия 500 лева? Прогониха младия народ! Искаме да кажем не на мафията и на енергийния монопол. 23 години съзнателно ограбване на народа, съзнателно ограбване на държавата. Не съм привърженик на политическа сила, но това безобразие не може да продължава. Чашата преля. Вече скъса се всичко. Няма много да вярваме. Нещо не е добре. Нещо не е наред в тая държава. Всичко започна на 28 януари. Благоевград. Недоволни абонати на ЧЕС изгориха сметките си за ток. По-рано същия ден Държавната комисия по енергийно и водно регулиране остана без председател. Ангел Семерджиев беше уволнен. Причината посочена тогава. Допуснала Европейската комисия да започне дело срещу България за ограничаване на конкуренцията при доставките в енергийния сектор. И страната е заплашена да плаща глоби. По-късно той беше обвинен и в конфликт на интереси. НАП и прокуратурата започнаха проверка на имущественото състояние на Семерджиев. Оставката на Семерджиев не внесе успокоение. Дни след това хората отново бяха на улицата и горяха фактури. А протестите се разраснаха и започнаха да излъчват своите лица. Тези енергоразпределителни дружества просто налагат един терор над българския народ. Не разбирам от политика и не съм тук заради политиката. Тук съм за това, че моята майка, аз и моя син мизерстваме и гладуваме. Ние сме три поколения и живееме много тежко. От 163 лева тока става на 408. Кой ще отговори какви са тия мрежови разходи, които представляват заедно с ДДС-то над 60% от общата стойност на консумираната енергия? Пренасене на енергия, пишат. Все едно, че на гръб я носят господата от Австрия, тук те грабители де награбат. Писал съм жалби до ЧЕС, но отгоре сякаш разговарям с някаква развалена компютърна програма. Ще демонстрираме пред тези нахалници, корумпирани Югенерго собственици, да слезат малко на земята и да видят българският народ как страда. Днес сме тук, за да отстояваме правата си на граждани. Ние не искаме повече да бъдем рекетирани с помощта на държавата. Искаме индивидуални договори с топофикация, като всеки да има право да се отказва с едномесечно предизвестие. Искаме прогнозните сметки, демек случая документите с невярно съдържание да изчезнат. На база на тях се взимат и лихви. Искаме уреди, които да показват мегавати и така всеки да знае каква сметка получава. А от към електроенергията искаме всички тези електроразпределителни или електропреносни дружества да изчезнат от нашата България. Те продължават да ни доят, да взимат от нас обикновените граждани, пак с подкрепата на държавата. Искаме ефтината електроенергия от АЕЦ Козлодуй да служи за гражданите, не да продават на 40% през посредници. Искаме разсекретяване на договорите и да поемат отговорността хората, които са ги разписвали. Вие виждали ли сте в държава в света, в които законодателството да се пише, за да могат да се дотират монополите? Ние какви граждани сме? Ние ги избираме тези хора, независимо кои са там, и те в случая гласуват закони в ущърб на обществото. Парламентът поиска Сметната палата да влезе в ДКЕВР.
премиерът назначи нов председател на комисията, Юлиана Иванова, и даде срок, в който да вкара ред. Стратегията в енергетиката. Това е нещо, което трябва да ви води. Отива и почва да мери. Мерси. Кредит на доверие 20 дена. Докато скандалите в комисията отекваха, а недоволството нарастваше, ВМРО и Атака организираха свои протести. След три дни пак премиерът Борисов поиска оставката на Иванова. Пореден скандал. Журналисти разкриха, че тя продавала в интернет цигари незаконно. Неделя, 17 февруари. Във Варна, в тъмното, беше намушкан един от организаторите на протеста. Друг се самозапали пред общината. По площадите продължиха да се събират хиляди. Във Варна поднасяха цветя на полицаите. В София се сбиха с тях. Стоим на тъмно да правим икономии, а те награбят както си искат. Надписват и крадат от народа, от бедния народ. Политиците също. Аз протестирам вече 8 години. Протестирам за това, защото не съм доволен от тия управници, където до сега ни управляваха. Под натиска на хората, енергоразпределителните дружества започнаха да обясняват на клиентите си защо и какво плащат. Някои определиха публично и печалбата си. Печалбата, която нашата група общо има за миналата година, се равнява на възвръщаемост върху инвестирания капитал на 3,9%. Това е в отговор на тези многократни съобщения, които минаха по форумите и които хората коментират, че нашата печалба, норма на печалба е между 30 и 50%, което просто не е вярно. Вярно ни носим големи загуби. Изненада ли ви какво се случи с ЧЕС? Изненада ли? Аз мисля, че цялото общество губи от такива състояния на безвластие. Министър Делян Добрев обяви, че ДКЕВР се е самосезирала и ще реши дали има основания да отнеме лиценза на енергийните предприятия. Добрев обеща и че заради общественият интерес ще се разсекретят всички договори, сключвани с ЕРП-тата. Основен проблем и основна констатация е, че съществуват договори между свързани лица в групите на електроразпределителните дружества и 83% от външните услуги плюс 92% от доставките са сключвани именно по този начин, без да бъдат провеждани конкурсни процедури по реда на ЗОП. Това ще бъде и другата спешна промяна, да се премахне възможността да бъдат сключвани такива договори, не само от ЕРП-тата, но от който и да е в България. Дали разбраха думите на министъра или не, хората останаха на улицата. Протестът роди своята песен. Дойде от Варна. Написаха я рапъри. Сметката на тута като чалга певица. Цялата ми валута замина си по тая жица. От енергопро и чест народа се облещи. И в тяхна чест от утре съм на свещи. Хората излезаха да кажат, че ги боли. Между другото всички протести имат тая логика в себе си. Ти започваш... Просто не мога повече така. Достигнато е някакво ниво, над което човек не иска. В социологията това са нещата класации. Той трябва, за да продължи да оцелява, да живее, той трябва да се откаже от, не вече от неща, които така смята за нормално. Да, той от месец живеем по-скромно, трябва да се откаже от неща, които смята за норма. Например, норма е, че моето дете учи. Норма е, че моето дете учи английски. Норма е, че майка ми взима лекарства. И той се завира сега в кухнята да избере от кое ще се откаже, мама да не взима лекарства или детето не учи английски. Нали разбирате, че това не е драма от типа аз не мога да си купа салам или си купа по-евтин салам. Това е истинска драма. Това е декласация. Той губи статус, казват социолозите. Около половин милион души, може би повече, но аз се надявам да са само половин милион, са в тази ситуация в момента в България.
И енергията, която те отделя, това е като, като ядрените процеси във физиката. Понеделник, 18 февруари. Симеон Дянков подаде оставка. Това е първата оставка на финансов министър у нас след демократичните промени. За нея научихме от пресъобщение на Министерския съвет. Нямаше официален коментар от страна на министър-председателя. Мотивите не бяха посочени в съобщението, публикувано на сайта на Министерския съвет. Ден пореден. Мястото Орлов мост. Отекваше новината за оставката на финансовият министър Симеон Дянков. Ще продължаваме да протестираме до дупка, докато не се отегли целият кабинет. Той трябва да си отиде, господина от банкия, а господина Дянков трябва да стои тук и да го съди народа. Още през седмицата момчета с качулки и маски се появиха на улицата. Но кой ги изпрати да превърнат протестите в масови мелета? Отговорът може би предстои. Появиха се организирани групи. Техните песни и скандирания подозрително напомняха футболни агитки. Вълната от протести заля страната. Успокоение сред обществото няма. Дори оставката на финансовият министър Симеон Дянков не успокои протестиращите. Нужен спусък. Ето го спусъка. Моите приятели отидеха в чужбина да работят. Родините му отидеха в чужбина да работят. И аз трябва да отида там. Аз искам да живея тук, да работя тук. Сме в най-голямото меле, но участваме. Що е доведохме? Ами, за да свиква с реалностите, да знае за какво да се бори. Оставка! Оставка! Има една традиция, която продължава в България. Това си е политическа традиция. Да кажеш не тогава на управляващите, тогава когато те прекрачват определени граници. Един човек казва, това е протест срещу унижението да живееш в България. Никой не искам да мисля срещу, макар че със сигурност това е протест срещу. Че срещу правителството на Борисов, това е баналност. Няма какво да го кажа. Че срещу политическата класа, това е поне единомислие на всичките тези хора. Не знам колко дълбоко те го вярват, но със сигурност те го изговарят, те го и мислят. Тези хора се чувстват като една общност и това генерира протеста. Обиждане! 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 Февруари, вторник. Премиерът Борисов даде извънредна пресконференция. До него седна човек на протестиращите, който трябваше да говори от името на недоволните, но неочаквано започна да хвали премиера за бързите реакции. По-късно хората отвън се разграничиха от нея. Самият Борисов обеща 8% по-евтин ток от март и отнемане на лиценза на ЧЕС в рамките на 24 часа. За ГЕРБ и за мен е по-изгодно да подадем оставка веднага. Може ли да се случи? За нас е по-изгодно да подадем оставка. То беше най-изгодно да подадем мината година. Когато можех на 10%. А сега кога ще го направите? Но ако това го направиме, последиците, които ще има, ще бъдат катастрофални. Тоест няма да го направите или ще го направите? Моля? Не се разбира. Ще го направите? Не виждам смисъл да го направя сега. Аз говоря с хората, които са дошли при нас да кажат, че имат реални искания и по писмото или по точките отговорих какво мога да направя. Ако друг иска да го направи или ако хората не искат, това е друга тема. Но аз няма да подам оставка заради Станишев и Доган. А ще се боря с тях до края. ДКЕВР обяви, че ще започне процедура за отнемане на лиценза на ЧЕС. Разбра се, че това не може да стане за ден, ако не иска да нарушава законите. От ЧЕС се възмутиха, а Чехия засили тона чрез своя премиер. Още в началото на протестите стана ясно, че проблемът има много страни. Цената на тока в България всъщност е една от най-ниските в Европейския съюз. Въпросът е, че и средната заплата е най-ниска. Така, с една заплата в България се купува три пъти по-малко ток, отколкото в Белгия, например. Европейската комисия каза, че не може да определя колко да струва 1 киловатт час и припомни, че в България потребителите не могат да избират от кой да купят ток.
Ако има свободен пазар и той работи, само тогава ще получите най-добрата възможна цена. Това не означава, че цената ще намалее, но тя ще бъде най-добрата. В момента в България има квоти, има доминиращ играч и няма свободни цени. Вторият проблем е, че енергийният регулатор трябва да бъде напълно независим. Очевидно от комисията не смятат, че българският енергиен регулатор е напълно независим. Брюксел отказа да коментира намеренията за отнемане лиценза на ЧЕС. А в България започна поредна безсънна нощ на протести и безредици. В деня на Левски гражданските протести придобиха съвсем други измерения. Въпросът за властта влезе в дневния ред на митингите. Пустинни котки на военните спираха хората да стигнат до паметника на Апостола. В гръб ги подпираше полиция, която пазеше парламента. И тази вечер имаше кръв. Отидах да поднеса цветя пред паметника на Апостола на свободата и останах, значи, направо много, много учуден, потресен от мерките за сигурност, които бяха оказали. Аз такова нещо не съм виждал. На 35 години съм присъствал съм много пъти, искам да ви кажа. Че не можахте да участвате в празник. Абсолютно, значи аз имам чувство, че тук беше не Барак Обама, ми не знам кой беше. Аз не знам кой беше тук. Снайперист имаше разположени по покровите на отсрещните сгради. От кого пазят? От кого се пазят? От любовта на народа ли? Не са виновни нито ИВЕ, нито ЧЕС, нито никой. Виновно е много ниското ниво на жизнен стандарт в България. Дойдохме за да го сваляме. Бойко Борисов. Хората искат сегашните партии, които за 20 години съществуват, просто да си отират. Тези хора, които 20 години управляват, да си отират. Аз съм кой да дойде? Народа, пряка демокрация, референдум на република. Е, това е истината. Ясно е, че имаме изчерпване на партийността. Ясно е, че също така имаме едно олекване на партийността. Партиите станаха еднодневки. Те се появяват и изчезват. В българското общество отдавна се чувстваше един тътен. Тътен, свързан с недостатъчно представителство. Неефективно политическо представителство. В тези моменти обществата се отварят за различни бъдеща. И много трябва да внимаваме да не поемем по някой чудотворен идиотски път. Винаги е добре да се вземат решения преди натиска на улицата, защото натиска на улицата е агресивен, отива в крайности. Хубавото на натиска на улицата е, че те не дават възможност да отлагат решенията. 20 февруари. Пълен обрат. Кабинетът Борисов подаде оставка. ГЕРБ дойде на власт по волята на народа. Дойде на власт по демократичен път. Никакъв случай не искам да виждам кръв по улицата. Нито искам да виждам полицаите на България, които ги имам като не колеги, като братя, да се бият с когото и да било. Вчера направихме максимума да отговорим на исканията на протестиращите. От днеска нататък практически правителството няма какво повече да направи, за да им помогне. Затова властта ни е дал народа, днеска му е връщан. Желава ви лек ден. Постъпката на Борисов изненада част от министрите. Свари неподготвена парламентарната група на ГЕРБ. Реакцията на опозицията. Лидерът на БСП нарече оставката панически ход. ДПС – естественият край на едно провалено управление. Синята коалиция – признание за безсилие. А РЗС припозна хода като държавнически. От Атака обясниха как ще се завърти рулетката на мандатите. Ние участвахме в разглобена политическа система. Тя току-що започна пред очите ни се разглобява. Чорапа ГЕРБ започна да се разбридва. Много ми е трудно да прецени, не мога, никой не може да прецени. В момента какво ще стане? Хората ще кажат. До сега всички управляващи партии си отиваха и така закриваха партидите. Имаме 7-8 закрити партиди,
на политически партии, от които не може да се търси отговорност. Като че ли с внесената оставка и Бойко Борисов се опита да закрие партидата на своето управление и да отиде и да потърси народната любов на онези, които бързо ще забравят, че той е бил управляващ или все още не са напълно намразили това управление. Обществото се раздели на половина в оценката си за оставката, според изследване на Alpha Research. Но 85% от анкетираните одобряват протестите в страната. Журналистът от Financial Times, Джеймс Фонтанела, наблюдава събитията у нас. Мисля, че прибързаните решения ще предизвикат загриженост в европейските страни. Временното правителство трябва да осигури стабилност, защото иначе инвеститорите може да започнат да се тревожат и да се изтеглят. Що се отнася до идеята за национализация на ЕРП-тата, в миналото тази система никога не е била успешна. От една страна имате много ниски заплати и хора, които непрекъснато правят жертви. Виждали сме същата риторика в Гърция, в Португалия, в Сърбия. Сегашното правителство на България е последното, което предизвика протест. Тестите на народа си, пострадал от мерките за икономии. За 24 часа в България се появиха и контрапротести в подкрепа на правителството. Десетки се събраха пред парламента, щом научиха за оставката на кабинета. 91-ва година моята баба ходеше и спеше в мавзолея и е спала тогава за мене. Моята дъщеря, 97-ма година им взеха детската градина и я дадаха на Оверглас. Това ми е племенника, който ходи в Казичене, защото там се построи детска градина. Затова съм дошла. Защото съм на 44 години и за тия 44 години, повярвайте ми, не съм гласувала нито един път. Не съм гласувала нито един път. Страшна фенка съм на Симеон Дянков, просто защото по-добър финансов министър от него не сме имали и никога няма да имаме. И ако Симеон Дянков беше дошъл тогава, когато аз съм била на 22 години, сега нямаше детето ми да се чуда как да го гледам, нямаше племенника ми да ходи на 20 км на детска градина. Затова. Добре, дядя, 4 години той защо не ги открил? Нали какво не е открил? Нали с какво дойде? Дянков направи НАП, Дянков направи НАП изключителна администрация. Да. Не дейте е така. Още по-добра. Ами защо сте тук? Ами защо? Защо поводи и аз не съм доволна? Защо и от какво не сте? Това не е преход, това е разграбване на държавата от хитриците на България, от ветропоказателите на България. Това е истината. Но трябва ли да се подава оставка на правителството? Ами той си направи хитрия ход. България винаги е страдала от хитрици, не от глупаци. И Бойко е един от харизматичните хитрици. А турчулята? А турците? А? Те какви са? В самия ден, когато се гласуваше оставката на кабинета, хиляди дойдоха в подкрепа на правителството пред Народното събрание. В митинга участваха и машини, и животни. Как камионите стигнаха до центъра на София толкова бързо, отговорът вероятно предстои. Тези 4 години не позволиха. Страстите вътре в парламента не бяха по-малки. Пленарната зала се препълни с депутати, министри и дебати за и против правителството. Гласуват 215 народни представители, за 209, против 5. Един се въздържа, предложението е прието. Твърдението на Бойко Борисов, че Ахмед Доган е поръчвал атентат срещу него, видимо завари неподготвени всички в залата. Веднага, щом приключи с изказването си, премиерът в оставка излезе, за да се срещне с онези, които продължаваха да му бъдат верни. Искам да ви благодаря за подкрепата. Мирничко, тихичко, отивайте си. Никакви протести по-нататък до вечера. Всеки, който ме обича и уважава, от тук ще отиде вкъщи. Президентът Росен Плевнелиев изчака края на 4-часовите дебати, за да каже своята дума. Събитията от последните седмици бяха сериозно предизвикателство за него. Той подкрепи исканията на недоволните, определи ги като справедливи, но призова протестите да са мирни. Президентът остана изненадан от оставката на кабинета Борисов и подчерта, че проблемите за решаване остават. В дневния ред влезе въпросът за служебно правителство.
Отговорната позиция на правителството, според мен, беше да си довърши мандата. Поемам ангажимент към служебното правителство да заработи обществен съвет, в който да участват легитимни представители на протестиращите граждани, синдикати, работодатели и други граждански организации. Аз съм против прибързаните решения. Три пъти мери, веднъж режи, е казал народът. А протестите продължиха да се разрастват в условия на политическа криза. Улицата, постепенно и полека, припозна своите лица. Множеството ги избута в предните линии, за да изговорят какво всъщност искат хората. Янко Петров беше сред първите, които се включиха в протестите. Реално цялата организация мина през Фейсбук, което е наистина за мен е много хубаво, защото с тези хора, които са по градове, ние реално не се познаваме. Но ни събира една обща идея и тя беше монополите. Тече е провокация, че примерно съм от ГЕРБ, което е някакси много странно, защото в случая ГЕРБ падна от власт. Сега се опитват от БСП да ме изкарат, от СДС не, аз съм обикновен граждан. Аз си обичам работата. Разберете ме, не ми е мястото нито в парламента, нито където и да било. Просто си обичам работата. Това е. Бихте отказали предложение от някоя партия? Точно така. Аз очаквам от тук нататък институциите да не викат по двама, по трима вътре, за да си преговарят, защото те решават съдбата на тълпата. Много съм разочарован, защото реално проблемите на хората не бяха решени. Разочарован съм от факта как всеки в момента потърква ръце и иска да се добере точно до властта. Бойко Борисов подаде оставка и остави нашите проблеми нерешени. И то проблемите ни се задълбочиха от гледна точка на това, че в следващите от 4 до 6 месеца няма и кой в момента ефективно да ни обърне внимание. Протестът сменяше лицето си в движение. В движение задаваше нови очаквания за промяна. Проблемът в момента е кой да ги изпълни. Имаме премиер в оставка. Може би ще имаме служебен кабинет. Междувременно президента се срещна с протестиращите и им обеща представителство в бъдещ обществен съвет. Следват избори. В броените дни на настоящия парламент депутатите има десетки закони за довършване. За сега монополите остават. Остава и гневът. Посоката му е неясна. Остава унижението от бедността и обърканото настояще. Накъде?